20 април. Студ. Пирин горе в облаци. Вчера горе баирите бяха побеляли в сняг, но долу в котловината няма сняг, но поне между 4 и 10 градуса. Тук може да погледнем вече смокинките. Първата брева вече се оформя. Това е далматинската крушовидна, която я гледахме при миналата година. И миналата година имаше много ружба. Виждаме, че има отпечатъци на брева. Дано се запазят, за да може да ги опитаме. Тази сега година чистиме доста клони от нея. Но винаги оставаме храстовидно, за всеки случай. Да има някой, да има измръзване, да има и останали. Ще я снимаме, когато озреят първите плодове. Чао, чао за днес и приятен ден!